Германският вътрешен министър Хорст Зеехофер заяви в интервю във вестник Süddeutsche Zeitung, че няма да отстъпи в спора си с канцлера Ангела Меркел за имиграционната политика на правителството. Той подчерта, че е решен да започне да връща на границата мигранти, регистрирани в други държави от Европейския съюз, освен ако бъде намерено друго приемливо решение. По думите на Зеехофер, би било изключително необичайно за Меркел да използва политическата си власт за налагане на вето на плановете му. Няма да позволим това да се случи, добавя той, подчертавайки, че канцлерката е направила голям въпрос от нещо дребно. Австрийският министър на културата Гернот Блюмел поиска затягане на граничния контрол в Европейския съюз и изграждане на приемни центрове извън Европа, ден преди европейски лидери да се съберат на извънредна среща за миграцията в Брюксел, съобщава вестник Ди Пресе. Тези центрове ще се преценява дали мигрантите имат право на убежище в Съюза, каза Блюмел, член на Австрийската консервативна народна партия. Не всеки, който се качи на плавателен съд в Северна Африка, трябва да получава автоматично билет за Европа, подчертава министърът. Ако Европа намали стимулите, ще пристигат по-малко хора. Това е много хуманен подход, посочи той. Турция се намира на кръстопът, на къде ще поеме Светската република на Ататюрк, променена драматично в последните години от умерената ислямско-консервативна партия на справедливостта и развитието, питат се в редакцията на вестник Хюриет. Президентът Реджеп Таиб Ердоган изглежда е изправен пред най-сериозното си изпитание на избори досега. На президентския вот той има голяма конкуренция в лицето на Мухарем Инже, преподавателя по физика и един от най-запалените оратори на Народно-републиканската партия. Социологическите прогнози отреждат все още първото място на Ердоган на първи тур, но вероятно ще има и втори, на който Инже може да събере подкрепа, например от прокюрската демократична партия на народите. 418 мигранти са спасени в три отделни операции край бреговете на Испания, съобщиха от Националната спасителна служба, цитирана от вестник El País. В най-голямата от тях, 262 души на 15 плавателни съда са били спасени в пролива на Гибралтар. 27 други са били открити в Средиземно море между Испания и Марокко, а 129 души са били спасени край Канарските острови. Операциите са извършени 6 дни след като 630 мигранти пристигнаха в пристанището на Валенсия, защото им беше отказан достъп до италианските пристанища. Американски федерален съдия може да разпореди събиране на разделените имигрантски семейства другата седмица, пише британският вестник Times. На изслушване в петък адвокат на Американския съюз за граждански свободи призова съдията от окръжния съд в Сан-Диего Дана Сабрау да издаде разпореждане веднага, за да принуди правителството да започне да събира семейства. Родителите не могат да намерят децата си, дори не говорят с тях. Това е хуманитарна криза с невиждани размери, заяви адвокат Ли Геларнт. Той поиска от съдията да нареди на правителството да събере всички деца в рамките на 30 дни и онези, които са под 5 години, за 5 дни.